Другаре Минков, наскоро четохме ваши разкази и те толкова ни харесаха, че поискахме да научим повече за вашето така оригинално, така завладяващо творчество. Първият ни въпрос е шаблонен, но просто не можем да минем без него. Ние обичаме литературата, мнозина от нас се опитват да пишат и ни е интересно да чуем кога и как сте започнали да творите. Бях на ваша възраст, когато написах първата си литературна творба озаглавена биномът на Нютон, един памфлет, насочен срещу нашия учител по математика. Всъщност, учителят нямаше никаква вина, за да бъде прицел на моите стрели. Аз бях просто слаб ученик по математика и съвсем несправедливо си отмъщавах на тоя, който ни преподаваше мъчно усвоимите формули и теореми. Както и да е, той е мой първ литературен опит, бе напечатан в хумористичното списание Българан и от тогава, тъй да се каже, аз навлязох в литературата. В кратките бележки за вашето творчество, отпечатани в учебниците за 11 клас, първите ви творби се наричат Диаболични. Искаме да ни кажете нещо за този период в творчеството ви, за темите, които сте разработвали, за това как вашите тогавашни схващания за действителността са се отразявали в творбите ви? Не съм имал случай да видя учебника, за който говорите, но ако в него са нарекли първите ми творби диаболични, струва ми се, има нещо вярно в това определение. Става дума за оня начален период от творчеството ми, непосредствено след Първата световна война, когато бе на мода да се пишат страшни разкази, наречени диаболични и имащи най-често за сюжети – тайнствени и свръхестествени явления. Модата на диаболизма дошла от Запад заедно с експресионизма, не отмина и мен и за известно време аз описвах всякакви ужаси и страхотии. Разбира се, това бяха твърде наивни и откъснати от живота белитристични опити, за които сега си спомням с насмешка, като за неизбежни младежки облечения. Във всеки случай, по-късно, Преминавайки към хумора и сатирата, аз запазих в много свои творби фантастичния елемент, но вече като гротеска, която дава широк простор за изява на комичното. Когато четохме разказите «Дамата с ренгеновите очи», «Човекът, който дойде от Америка», у нас възникна въпроса «Как ли са ви хрумнали тия толкова интересни идеи?» Бихте ли ни не разказали нещо за творческата история на някой ваш разказ? Макар и гротескно фантастични по сюжет, посочените от вас разкази дамата с рентгеновите очи, човекът, който дойде от Америка, както и други подобни разкази, са дълбоко реалистични по своята същност и имат за основа самата съвременна действителност. Ето, например, как се роди разказът червените покойници. Бях чел в един френски вестник, че гробишата в Америка за частни предприятия, и този е любопитен факт, породи у мен идеята да напиша разказ за един американски бизнесмен, който създава гробище с типичния шум и красък на американската реклама. За съжаление, обаче, доходното погребално предприятие на практичния американец трябва да фалира твърде скоро, защото попада под съмнението, че е свърталище на комунисти, т.е. на червени покойници. Такава е накъсо казана творческата история на моя разказ «Червените покойници». Молим ви да ни кажете заглавията на уния ваши творби, които вие смятате за най-хубави. Като всеки творец и вие сигурно си имате любими творби. Искани се да прочетем именно тях. Кои свои творби смятам за най-хубави? Позволете ми да не ви отговоря на този въпрос, защото за мен е съвсем неудобно сам да давам оценка и предпочитание на собствените си произведения. Ние, младите хора, обичаме смеха и затова много ни допадат писателите, хумористи и сатирици. И вие сигурно знаете, че доста често ни обвиняват за това, че се смеем дори за нищо. Молим ви, като най-вещ специалист по смеха, кажете ни вашето мнение за смеха, за неговата роля в нашето социалистическо общество. За смеха няма рецепти и точни определения. За неговата обществена роля препоръчвам ви да прочетете един от последните мои разкази, Чудният смях в Рамония, който ще излезе наскоро в отделна книга, заедно с други разкази. И накрая, още един обичаен въпрос. Какво ново пишете сега? Поради здравословни причини не мога да бъда много продуктивен. Но от време на време все пописвам по нещо. През настоящата година ще излезе от печат в издателство български писател книгата ми Паноптикум Лайхен Валт, Сборник от нови и някои стари разкази. Благодарим ви, друга Реминков. Благодарим от името на всички средношколци, които пожелаха да ги срещнем по микрофона с вас.